Бяха една година с висока инфлация. Може ли нещо да се направи? Какви са очакванията за 2023 година? Правим разговор с бившия финансов министър Симеон Дянков, който е гост в нашото студио. Добро утро. Добро утро на вашите зрители. Действително изпратихме една година с поскъпнал живот. Цените на основните стоки и услуги поскъпнаха, заплатите не в такава степен. В крайна сметка едното изпревари другото. Какво очаквате през тази година? Ще видим ли вече едноцифрена инфлация? Чак към края на годината не сме още готови за по-ниска инфлация, така че някъде есента, може би на 23-та година, вече можем да минем към едноцифрена инфлация. Но това, което вие казахте, е много важно, че миналата година беше година на повишаване на цените в енергийните продукти, транспорта, в храните. Там вече тенденциите са по-скоро да се намали инфлацията, но това, което става от януари и февруари, ще го видим в самите цифри, е, че пък минималната работна заплата се увеличи, оттам инфлацията основната ще се вдигне, цените на труда в отделни сектори се увеличават, оттам и самите заплати. Така че аз очаквам да продължим с двуцифрена инфлация поне до есента. А възможно ли е оздравителният процес пък да бъде прекъснат пак от някое друго сътресение, каквато беше войната в Украйна, защото Европейската централна банка предупреждава дори за риск от рецесия? Наистина е така. Европейската централна банка в самия край на декември доста така почерни празниците на всички финансисти, като излезе с много рязко мнение, че съвсем не сме извън тежките месеци, даже години, те казаха, ще увеличават много рязко лихвения процент, основния лихвен процент, което пък и при нас ще вдигне цените на всички кредити някъде от февруари-март тази година. Така че да, възможни са още сътресения. България тръгва от инфлация близо 20%. Помните, септември беше 19% инфлацията. Така че има още много какво да се направи да стигнем до едноцифрена инфлация. Започнали сме обаче процеса на оздравяване и затихване на инфлацията. Имаше месеци, в които видяхме, че тя тръгва с много плавни стъпки надолу. Да, октомври и ноември бяха месеци, където нашата инфлация тръгна надолу. Идния понеделник ще бъдат първоначалните данни за декември. Там също смятам, че ще има намаляване. Това, което обаче ние, финансистите, гледаме, е сравнително с други страни. В еврозоната вече излязоха данните за декември. Там наистина има намаляване. Вчера вечер всъщност излязоха данните от Съединените щати. Има много рязко намаляване на инфлацията, някъде до около 6%, нещо, което ние можем да си мечтаем за 2024 година, предполагам. Така че е важно също нашата инфлация като намалява, дали намалява с темп по-бърз от този в Европа. Това ни е важно и за влизане в еврозоната, и като цяло за нашите цени. И по-скоро не. Тук отговор е не. Споменахте лихвите и промяната им, корекцията им през февруари. Какъв процент очаквате да станат? И говорите за лихвите по кредитите, нали така? За лихвите по кредитите в също това доста тревожно обяснение на председателката на Европейската централна банка. Тя ясно каза, че от февруари почват да увеличават още по-рязко лихвените проценти и да прибират ликвидност от пазара. Това означава, че някъде между февруари и предполагам май, около 2 до 2,5 процентни пункта ще се увеличат всички лихви, в България. Ние зависим от основния лихвен процент. На фона на случващото се, политическият елит в България продължава да говори за влизане в еврозоната, и то с дата 1 януари. Възможно ли е това? След 11 месеца можем ли да покрием критериите, господин Дянков? Много малко вероятно. Говорихме вече, инфлацията ни е доста над близо 5, всъщност над 5 процентни пункта, над тази, която трябва в която трябва да влезем спрямо инфлацията на еврозоната. Служебното правителство в последните няколко месеци на годината всъщност успя доста да намали дефицита. Знаете, че обикновено декември се харчи, в което и да е правителство, здраво. Служебните министри или защото са били предупредени от президентството, или защото се опасяват това да го направят, не го направиха декември и съответно дефицита ни малко намаля. Но инфлацията е проблем и на нас ни трябва редовно правителство. В условията, Маастрихтските критерии, пише последния редовен бюджет се гледа. А ние в момента всъщност нямаме редовен бюджет. Проблем ли е сега това, че удължихме този от 2022 година, и до кога очаквате той да действа? Има хипотези, че може до средата на годината да караме с бюджета от 2022 година. Трудно ще караме с него. В самия закон е залегнало от края на октомври, че има 4 месеца, така че реално до края на февруари. Освен, има един абзац, освен ако няма действащ парламент. Така че ако имаме нови избори, тогава се увеличава този период, но не очаквам да е повече от април. Причината за това е, че, как пак казвам, без редовен бюджет, освен че не можем да влезем в еврозоната, освен това всъщност реално сегашният бюджет е на нулев дефицит. Ние не можем да си позволим голяма част от нещата, които вече са обещани от парламента.
инфлацията и липсата на бюджет, прият от редовно правителство, със сигурност ще са стопиращи фактори за едно плавно влизане в еврозоната. Въпрос е дали трябва да го правим сега. Чуват се гласове в България, които следят и гледат какво става в Хърватия. И казват, трябва ли ние да го правим? Видяхме в Хърватия, че дни след като те станаха официално част от еврозоната, цените на основни стоки се покачиха. Ето имам информация, цените на хранителни стоки от 3 до 19%. Продукти като шоколад, печива, бира, масло. Основни продукти, които всяко семейство, българско или хърватско, използва, това е така. Трябва обаче веднага да кажем, че ние сме в състояние на валутен борд от много-много години. Хърватия не беше в състояние на валутен борд. И в момента, в който те влязат, цените нормално почват да се променят. Това в България няма да стане, но има други причини, поради които ние още не сме готови, извън тези, които вече говорихме. Именно това, което в Хърватия съм убеден, ще почне да се говори буквално след седмици, но стана в Словакия, стана в Латвия и така нататък. В по-малките населени места, голяма част от хората, говоря за села, по-малки градове, държат спестяванията си в левове. Една част от спестяванията си в левове извън банковата система. В момента, в който ние минем към еврото, могат да станат големи спекулации на какъв курс, кои банки това ще го сменят. Това още въобще не е говорено в България. Трябва да се подготви и БНБ, и Министерство на финансите. И затова трябва време. Трябва обяснение от вас, журналистите, от нас, икономистите, трябва време. Добре, а трябваше ли точно сега пък служебен кабинет да увеличава примерно минималната работна заплата, да прави данъчни облекчения? Видяхме, че имаше редукция на ДДС ставката за някои стоки, а те останаха постоянни. Имаше такова решение, 9% ДДС за някои сектори и сфери. Намаленията на ДДС са много необосновани, много популистични ходове от няколко правителства вече се правят, за съжаление. Те нямат ефект върху консуматорите, имат ефект, че се общо взето остава по-голяма печалба при потребителите. Винаги е грешен ход в състоянието на българската данъчна система. За минималната работна заплата, по-скоро според мен това беше умен ход, защото ако не го беше направило служебното правителство, в парламента щяха да решат някаква огромна заплата, която нямаше начин бюджета да покрие. Така че по-скоро това беше такъв превантивен ход. Както казах, служебното правителство направи добре, че не харчи през декември, както всички предишни редовни правителства. Това до някъде помага на бюджета, но със служебно правителство с ограничен мандат. Интересно е взаимодействието в момента на 48-то народно събрание и служебния кабинет, който, ако го погледнем малко по-аналитично, ще видим, че действа почти с дължината на последния редовен кабинет, продължава почти толкова дълго време. Кажете ми обаче, във вчерашния ден беше взето едно решение, народно събрание задължи Министерски съвет да промени плана за възстановяване и устойчивост. И то в сектора, касаещ тецовете и критериите, които България трябва да изпълни по линия на зелената сфера. Самата промяна е добра идея, защото предишното редовно правителство беше сложило някои идеи за инвестиционни проекти, като например огромен завод за батерии, който не съществува в света и за който трябваше поне 6-7 години да се строи. В смисъл, невероятна идея. Това да се махне, това според мен е добра идея. Какво обаче... Те задължиха служебното правителство да направи промени, но не казаха точно какви са промените. Това е важно. Да се махнат някои глупави идеи, това е добра идея. На тяхно място какво да се направи, ние сме говорили с вас и преди, че трябва да се направят проекти, които инвестициите остават в България, са български проекти. А може ли България да загуби пари? Защото има сега дилемата да затвори ли България въглищните централи, но да загуби евросредства или да... вземе пари по плана за възстановяване и устойчивост и да изпълни ангажимента си за намаляване на въглеродните емисии. Ние вече взехме първата вноска в средата на декември. Така или иначе ще се получи някакво забавене. Според мен е добра идея да се промени тази глава за енергия, която, пак казвам, редовното правителство беше сложило някои необосновани идеи. Няма как да се осъществят. По-добре е да се промени тази глава. Но с какво? Да видим. Господин Дянко, връщате се в България от Съединените щати в решаващи дни, които ще предопределят съдбата въобще. Това какво ще се случи? Дали с третия мандат може да има редовно правителство или вървим към нови избори? Според вас, коя е по-добрата алтернатива в тази ситуация? Безусловно, по-добрата алтернатива е да имаме служебен кабинет. И по причините, извинете, да имаме вече редовен кабинет, а не служебния кабинет, да продължава месец след месец, както вие казахте, почти вече като редовен кабинет. Трябва ни редовно правителство и за новия бюджет, който споменахме, и за еврозоната, и за Шенген, и за плана за възстановяване, по който току-що говорихме. Дали това е възможно да се случи? Аз съм оптимист, че с третия мандат, ако отиде при Възход, това може да се случи, просто защото те имат интерес да останат в парламента и да покажат какво могат.
големите системни партии, ГЕРБ, ДПС, БСП имат интерес за да се фокусират върху местните избори. Интерес нямат промяната, защото те се надяват на по-добри резултати в следващи избори. И всъщност, според мен, да, България също няма интерес, така че ако отиде при тях мандата, няма да се случи. Защо? Защо мислите така? Няма ли възможност пък за дясно обединение? Преди говорихте за възможна коалиция център-дясно. ГЕРБ казвахте, Продължаваме промяната, Демократична България и може би ДПС. Ваши думи са това? Да, мои думи са. Значи промяната държи твърд ляв курс. Те бяха в редовния кабинет, бяха сравнително център ляво и сега стават все по-лява партия, състезават се с БСП. От тази гледна точка, ако има център дясно кабинет, той трябва да по някакъв начин да включи Да, България, но пак казвам, те по-скоро гледат към местните избори, дали могат да вземат София, Варна, Пловдив и ако влезат в каквото и да е разбиране за кабинет, според мен шансовите им те преценяват са по-малки. Аз не смятам така. Смятам, че с редовен кабинет се върви по-добре напред, но... Срещнахте ли се с политици, след като се прибрахте в България? Да, като идвам от време на време, както сега, винаги се виждам с десните политици, така да се каже. ГЕРБ, Да, България, промяната. Просто за да си говорим за еврозоната, за публичните финанси, знаете, че ме притеснява темата от известно време, особено от началото на миналата година. Там почва да се появява някакво разбиране, че ние с големи дефицити, както бяхме миналата и по-миналата година, няма как да вървим напред. Но остава служебното правителство да върши работата. И затова ни трябва редовен кабинет. Иначе служебното правителство е ограничено. Приемат ли вашите съвети партиите, които споменахте, с които сте се срещали техните представители? Слушат, което е важно. Виждаме, че напоследък разговорите за еврозоната почват да стават много по-конкретни, но пак казвам, на нас там ни трябва по-дълъг период. Една тема, която вчера разбуни духовете, спецакция мащабна на няколко институции, прокуратура, на ДАНС, срещу българска фирма, която се занимава с криптовалути. Как се прави оборот, господин Дянков, кажете ни, от 94 милиарда? В криптопазара много бързо се предлагането и търсенето вървят, така че за мен тази сума не е изненада. По-скоро е изненада това, че срещу тази фирма всъщност почнаха разследвания от главния прокурор на щата Нью-Йорк още септември някъде. Това стана новини в Съединените щати. След 3-4 месеца идва тук. По-скоро, според мен, това е обща акция между Съединените щати, поне може би и някои други държави и българската прокуратура. А в Съединените щати вече излязоха доста тревожни теми, както обикновено излизат при криптовалутите, изпиране на пари, избягване на данъци, може би финансиране на тероризъм. Убеден съм, че тези теми ще дойдат и в България. За мен като финансист основната тема е дали са излезли някакви пари от крипто към евро или към долари. Виждаме, че в другите по-големи скандали, FTX, който сега върви в Съединените щати, който току-що банкротира, 8-9 милиарда липсват. Истински пари, не криптопари, а истински пари липсват. Колко надълбоко според вас ще стигне този случай? Защото в случая на българската компания става дума за бивш депутат от Движение България на гражданите, на син на бивш министър. Докъде ще се стигне и ще има ли и политическия елит някаква връзка с този случай? Аз няма да се изненадам, ако се окаже след разследването, а може би това вече се знае от службите, че има и някакъв политически оттенък относно от това, както споменах, че винаги в такива случаи се опитват тези фирми да извадят от криптовалутите към истински пари. А това става с разговори или с в случая КФН в България или Финансовото министерство. По някакъв начин те да получат изход от криптовалута към евро. Това не може да стане без политическа или по-скоро държавна, да кажем, административна намеса. Благодаря ви. Темата продължаваме след малко в нашото студио с представители на интернет, обществото, с етични хакери и с банкера и финансист Левон Хампарцумян, така че не пропускайте разговора ни.